Зрелище на арест в столичното метро. Двамата задържани отказали да носят маски и проявили агресия. Видеото обиколи социалните мрежи и предизвика бурни дискусии. Започваме. Млад мъж в Бургас почина след дълго разкарване между няколко болници. Бил с диагноза пневмония, но след смъртта му се оказал и с коронавирус. Това време, този цял ден, който ние загубихме, загуби се на мен. Разбирате ли? Дано да няма такива други случаи. Остър тон в серия от интервюта на висши македонски политици след българското вето за членството на страната в Евросъюза. Какво казват президентът Пендаровски и премиерът Заев? Обвинената за убийството на двете си деца, майка от Сандански, остава за постоянно в ареста. Нови данни от разследването говорят за живота и преди престъплението. Тя е била насилвана и от сексуално, и от бащата на Георги. И е бита постоянно и е заставена да си стои в къщи. През 2 часа е била проверявана къде се намира. Първи сняг в София, 3-4 см покривка и на прохода Петрохан. Какво ще бъде времето утре? Добър вечер, аз съм Аделин Радева. Аз съм Спас Кьосев. Това е Посвети у нас. Започваме с нов случай на починал пациент. След дълго лутане, докато установят какво му е и решат дали и къде да го приемат в болница. Поредната жертва на подобна ситуация е млад мъж от Бургас с усложнения от двустранна бронхопневмония, който обаче не получил спешна лекарска помощ, защото първоначално тестът му за коронавирус бил отрицателен. Пациентът е препращан към няколко болници, с часове е чакал да бъде приет, а когато това най-накрая станало, вече било късно и не успели да го спасят. Историята само в Посвета и у нас, от Давид Сукнаров. 36-годишният Калин Карапачов първоначално се лекувал в дома си в Обзор. В средата на седмицата обаче състоянието му се влошило рязко, започнал да диша трудно и извикали линейка. Майката на Калин разказва, че близо час от спешна помощ не дошли, затова семейството използвало собствен транспорт. Дойдохме тук, отидахме направо при личната лекарка, той вече беше почти посинял с затруднено дишане. Опитаха се да му помогнат, сложиха му веднага венозно калциев глюконатка, сложиха му рубазон, подадаха ни документи, за да направим снимка. След снимката станало ясно, че Калин е с тежка двустранна бронхопневмония. С готовите документи отишли в спешното отделение на Бургаската болница. В приемно има една медицинска сестра, която навърна, каза, че не сме за там. Тя дори не погледна документите. Направи му само измерване на съдържанието на кръвта на кислорода в кръвта и то в колата, защото той нямаше как да слезе. Каза, че е 94 и сме за туба. Младият мъж е дошъл до тук, до спешното отделение на държавната болница. От лечебното заведение обаче ни обясниха, че не са приели пациента за лечение, тъй като от години няма клинична пътека за пациенти с пневмония. Направен му и бърз тест за коронавирус, който бил отрицателен. Затова пациентът бил пренасочен към белодробната болница. Там обаче също не го приели за лечение. От ръководството на здравното заведение ще проверят случая, но се оплакаха от сериозна липса на легла за пациенти. Но за съжаление, нашите легла бяха взети за COVID и че затвориха повече от 50% от леглата в Бургас. Единствените, които са ги направихме ковидни, естествено, че ще има проблем с обслужването на другите хора. След 4 часа чакане, мъжът бил прият за лечение в болницата в комплекс Меден Рудник, където починал. Но просто е било много късно. Това време, този цял ден, който ние загубихме, загуби се на мен. Разбирате ли? Дано да няма такива други случаи. А след смъртта на Калин, семейството му научило, че след трети тест за COVID-19 пробата му била положителна. Там живееха. Темповете на разпространение на коронавирус у нас се запазват и днес близо 4000 нови случая. При направени 9786 PCR теста излиза, че близо 41% от всички проверени са положителни.
В София и Пловдив има най-много нови случаи за последното денонощие. В София 1031 новозаразени, следват Пловдив с 409 и Стара Загора с 315. Още 129 души с коронавирус починаха. Има 1061 излекувани. Здравният министър разпореди на областните управители във всеки областен град у нас да бъде обособена поне една болница изцяло за пациенти с COVID и поне една чиста болница за пациенти без COVID. Таня Матева има информация каква организацията в София, Пловдив и Русе. Здравей, Таня! Добър вечер. Ние се намираме пред Общинската болница Свети Мина в Пловдив. Както знаете, тя вече функционира като специализирана за лечение на пациенти с коронавирус. В момента тук има 90 легла, като почти всички са запълнени. Предстои в понеделник да бъдат разкрити още 47 легла. За разлика от Пловдив, в Русе не се предвижда обособяването на COVID-болница. Причината и двете университетски болници в града не могат да отделят персонал, тъй като голяма част от медиците са заразени. В София вече е определена така наречената чиста болница за лечение на пациенти без коронавирус и това е ИСУЛ. Вижте подробностите в репортажа. 21-годишният Димитър Николаев е студент по медицина в Плевен. Съдбата на болницата в родния му град Свищов го трогнала и без капка колебания решил да влезе като доброволец в COVID-отделението. Все още не бях 100% сигурен дали да взема решението и в последствие стана така доста сериозен проблем и разшумя, че в Свищов има сериозен недостиг на кадри и реших, че просто трябва да вляза. С Димитър и неговата състудентка Мария Димитрова се срещаме минути след края на първото им дежурство в COVID-отделението на Свищовската болница. Това ни е първата нощна смяна изкарахме. Докараха една нова жена, може би това беше по-критичната ситуация, тъй като не очаквахме, но положението беше овладяно бързо. Според двамата студенти, нуждата от специалисти в лечебното заведение, с които да работят заедно, е изключително сериозна. Имаше известна доза страх и вътре в отделението, но той не е по-скоро от това да се заразиш, ами от това, че ако стане нещо с някой пациент, няма лекар, който да е в отделението, трябва да викаме от други отделения. Повече ме е страх от това, че не съм достатъчно компетентна на този етап да окажа абсолютно адекватна медицинска помощ, но има сестра, която ни помага и се учим от нея. Бъдещите лекари казват, че ще останат в отделението колкото е възможно повече. Очакват към тях да се присъединят и други студенти, но се надяват на помощ и от страна на лекарите. Това, което току-що видяхте, е как се борят с ситуацията в Свищов, където, както на много места в България, липсва персонал. Това беше историята на няколко студенти, които са доброволци в COVID-отделенията в града. Да, защото бяха останали без медици в тази болница. А как ще бъдат отделени чистите, така наречените чисти болници от пациенти без COVID, от тези, в които ще се лекуват пациентите с COVID, да видим сега. В големите болници в Пловдив COVID-отделенията са в отделни сгради, за да се избегне рискът от зараза. Има една основна сграда на болницата, в която няма пациенти с COVID-19, а COVID-отделенията са на друг адрес в отделни корпуси. Така са разпределени дейностите и в болница Света Каридат. А за да се предпази персоналът, от здравното заведение правят антигенни тестове на всеки пациент, който постъпва за лечение там. За съжаление дойде спешен пациент с много тежък инфаркт, който в последствие се оказа, че е положителен. Работиха го цяла вечер и оттам тръгна една инфекция, която зарази 14 медицински лица от кардиологично отделение и се наложи да затворим за 2 седмици. Преобразуваната в COVID болница Свети Мина все още продължава до оборудването. От община Пловдив са изпратили писмо до Министерския съвет с искане за отпускане на средства за закупуване на специализирана медицинска апаратура. Болницата обаче се нуждае и от допълнителни екипи. Имаме 11 лекари и 12 медицински сестри. Трябват ни още 7 лекари и поне още 20 медицински сестри. Столичната университетска болница Царица Йоанна ИСУЛ ще приема само пациенти без COVID-19 и ще стане единствената чиста болница, посочи столичният кмет Йорданка Фандъкова.
която има възможност да обслужва спешни случаи в по-голямата част от специалностите и това да даде възможност на останалите болници да могат да увеличават леглата. Защото ако отворим само една COVID болница, тя няма да реши проблема на София. Тя общо взето ще се запълни бързо, а ще има нужда от още легла. Русе остава за сега без COVID болница. Стана ясно след срещна между управителите на здравните заведения и областния кризисен щаб. Двете университетски болници нямат възможност да отделят персонал заради големия брой заразени. Няма как да се прехвърлят медицински персонал от едната болница в другата и над 20% в Канев и над 10% в Медика са или болни, или под карантина. Лимитът на COVID леглата в Русенска област е 329. На лечение в момента са над 400 пациенти. Единственото възможно решение е легловата база и в двете русенски болници да бъде увеличена до 50%. Зрелище на арест след агресия в метрото. Мъж и жена отказали да сложат маски на метростанция Сердика. Случаят от снощи, но видеото се появи в социалните мрежи тази сутрин. От МВР съобщиха, че служител на метрополитена направил забележка на двамата, че са без маски. Те обаче се държали много грубо. Наложило се да бъде извикана полиция и към екипа на Трето районно мъжът и жената се държали грубо и дори агресивно. Полицаите ги отвели в управлението, съставили им актове и ги освободили, уточняват от пресцентъра на МВР. Клипът предизвика бурни дебати около мерките и стотици коментари в социалните мрежи. Майката, обвинена за убийството на двете си деца в Сандански, остава в ареста, реши окръжния съд Благоевград. Пред съда днес тя е поискала да й бъде наложена по-лека мярка. Нови данни от разследването обаче разкриват факти за живота и преди престъплението. Станислава Христова следи случая тези дни. Станислава, какво ново стана ясно днес? Отново се връщаме към въпроса какво е предизвикало този трагичен инцидент. Добър ден! Днес, след като Кристина беше оставена за постоянно в ареста, пред медиите излезе и разговаря нейния адвокат Манио Алексиев. Той каза, че познава Кристина повече от 10 години. От 6-7 години обаче не са се виждали и така до преди няколко седмици, когато Кристина го потърсила с молба той да я представлява по време на делото за родителските права, което бащата на децата е завел в районния съд в Сандански. При срещите си с адвоката Кристина споделила, че е жертва на домашен тормоз и насилие, включително и сексуално насилие. Днес адвокат Алексиев потвърди, че жената е намерена до телата на двете дечица с окървавени ръце и дрехи. Според него обаче това не може да бъде категоричен извод, че именно тя е извършител на престъплението. Заради противоепидемичните мерки днес в съдебна зала медии не бяха допуснати. Както и вие казахте, пред съда Кристина единствено е поискала по-лека мярка за неотклонение, а задържането и под стража ще бъде ожалвано в Софийския апелативен съд на 26 ноември. Ето и подробностите. 32-годишната Кристина Дунчева, задържана за убийството на двете й деца, не е признала, че е извършител на тежкото престъпление. Това съобщи нейния адвокат минути след като жената остана за постоянно в ареста. И в момента заявява, че не го е извършила, а и в разпита, който са успяли, разбира се, да направят в мое отсъствие. Тя в обяснението казва едно единствено изречение. Съжалявам за всичко това, което се е случило. Тя не казва, аз съм го извършила. Или еди кой си го е извършил. По думите на защитата, Кристина е разговаряла с него преди инцидента и е споделила, че е била тормозена и малтретирана от съпруга си. Когато идва при мен, каза, че децата изпитват ужас от него, страх, едното дете получава тикове, винаги когато той почне да говори на висок тон. Казва, че тя е била насилвана сексуално и от бащата на Георги. И е бита постоянно. И е заставена да си стои в къщи. През 2 часа е била проверявана къде се намира. В съдебната зала Кристина помолила единствено за снисхождение. Обвиняемата не каза нищо, освен че моли съда да бъде третирана по-снисходително и да й бъде наложена по-лека мярка за неотклонение. Без да обяснява защо. Докато трая съдебното заседание, тя не показа с нищо, че физически е неразположена или до такава степен притеснена, че да се наложи някаква външна помощ. Ако бъде призната за виновна, майката може да получи от 15 до 20 години лишаване от свобода или доживотен затвор без право на замяна. Сменяме темата и отиваме на полето на дипломацията. Напрежение и остър тон и на висши македонски политици след българското вето за членството на държавата в Европейския съюз.
В интервю за македонския канал TV24 президентът на Република Северна Македония Стево Пендаровски заявява, че през изминалите няколко месеца България е променила драстично политиката си спрямо страната му и че с такава политика София не може да излезе от времето на Тодор Живков. Македонският премиер Зоран Заев пък в интервю за Франс Прес заявява: създаден е голям гняв между братски народи и още всеки въпрос за македонската идентичност е червена линия. И българска реакция по темата от днес. Евродепутатът Андрей Ковачев коментира, че с такива изказвания не се възстановява доверието между двете страни, а напротив. С Ковачев разговаря Емилия Запартова. Не виждам логиката на това, което говори президентът Стево Пендаровски, заяви Андрей Ковачев. Какво има отношение периода на комунизма и на Тодор Живков с това, че Гоце Делчев се родил в българско семейство в град Кукуш, или че братя Милодинови са написали български народни песни, или че синовете на цар Самуил са написали в битулския надпис, че са българи по род. Това не ги е накарал Тодор Живков да го напишат, а те така са се самоопределили. Десетки хиляди възрожденци, революционери са се самоопределили като българи и такива изказвания са изключително неприятни. Президентът Пендаровски не очаква в следващите седмици да бъде постигнат договор с България, за да се деблокира пътя на Северна Македония към Евросъюза. Това си зависи само от тях. Щом не очаква, значи няма да направят нищо. Това си е тяхно желание и тяхно решение. Идеята на Европейския съюз е да преодолеем омразата, каза Андрей Ковачев, който коментира и още едно изявление на Пендаровски, че политиката на България за блокиране на Скопие по пътя към европейско членство не е подкрепена от нито една от държавите членки. Аз разбирам и много така е видна тяхната стратегия да се изкарат жертва, как някой друг се нещо иска от тях и те са винаги жертва на някой друг. Първо да помислят наистина и да преосмислят какво се е случило досега и защо българската позиция е тази, която не се е променяла от 30 години. В същото време в интервю за Франс Прес премиерът на Северна Македония Зоран Заев говори за горчивина, предизвикана от политиката на България. Има много горчина помежду нашия народ, има и много горчина кај нас, от владата, от парламентот и от институциите. Затоа што Бугарија е нашиот најголем пријател. Со нив потишевме договорот за пријателство. Имаме успех низ тој договор за пријателство. Еден од најголемите подржувачи на интеграцијата на Западен Балкан во Европската Унија. И сега ова непријатно не изненади сите, заради тоа што тенденцијата е да ги сближуваме народите уште повеќе. Заев коментира още, че конституцијата на страната му е била променена заради европейското бъдеще. В това време премиерът Борисов инспектира част от стратегическия коридор номер 8, който трябва да свърже България и Република Северна Македония. Става въпрос за 33-километровия рехабилитиран път Самоков-Дупница. Днес Бойко Борисов беше в най-голямата компания в областта на електронната отбранителна индустрия, където отбеляза, че по време на кризата правителството е подкрепило бизнеса с над 1 милиард лева. Според премиера е важно хората да продължат да работят в условията на криза, за което кабинета помага на бизнеса с мярката 60 на 40. До тука, да. За бизнеса през социалното и икономическото министерство 1 милиард. Антикризисните мерки на кабинета в подкрепа на бизнеса дават резултат според Борисов. Защото има 60-40, нека да са 80 на 20 и резултата е много за сега добър. Безработицата да държиме. Подкрепата на кабинета за бизнеса ще продължи. Важно е да работят хора. Това им донася и психическо здраве, и пара, и не се чувстват така застрашени. Има гаранция, че няма ги уволняват. Най-голямата фирма в областта на електронната отбранителна индустрия, която изнася заглушители за бомби и бронирана техника за целия свят, са запазени над 80 работни места за 390 000 лева по мярката 60 на 40. Египетският президент е с такава посреща. Пандемията е нанесла тежки щети на икономиката в целия свят. За тези няколко месеца, защото ни се струва, че тази пандемия с години. Ако всичко си трябва, март месец, начало, трябва да направим. Ако точно да премиера оцени мерките за борба с вируса. Всичко
Ем не дава никакъв реален резултат в заболяването, ем и огромни щети за бюджетите и за нужните. Борисов препоръча на фирмата да кандидатства за поставяне на лед осветление в общините, за да бъдат намалени загубите в електроенергия. Единият реактор в Козлодуй работи за загуби, което имаме по мрежа. По-късно Борисов посети 33-километрови изцяло рехабилитиран за 28 милиона лева път Самоков-Дупница, част от коридор номер 8. В този момент в София има протест под надслов всенароден митинг протест. Заедно ще победим. Той започна в 17 часа на площад Народно събрание. Това е 136-я ден на антиправителствени протести. Сега оттам включваме Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Виждаме, че си на площад Александър Първи. Да, здравейте. Протестът тази вечер 136-я поред започна точно в 17 часа. Под надслов единни сме по-силни. Всенароден митинг протест. Постоя 2 часа на площад Народно събрание. Дойде пред Министерския съвет, след което се опита да влезе през другия вход в сградата на бившия партиен дом. Отиде до сградата на общината, върне се и в момента, както можете да видите, се отправя незнайно къде, по всичко изглежда към Министерство на отбраната. А през около 10 минутки напоследък гърмят бомбички. Две черни димки бяха хвърлени, но за щастие без инциденти и напрежение протича протеста до момента. За 136-та вечер протестиращите поискаха оставката на кабинета и на главния прокурор. Какво още вижте? Ентусиазма не изчезва, защото ситуацията става все по-тежка. Виждаме, че правителството изобщо не се справя. Премьер-министър прави някакви безумни неща, така че просто всички очакваме оставка. Така като гледам, трябва да се стегнем по-силно и да сложим край на този феодализъм по някакъв начин. Значи тая тържествуваща посредственост трябва да бъде прекратена. Българин с най-минимална пенсия и заплата и детски надбавки, което е недопустимо за граждани, които са от 13 години в Европейския съюз. Очакваме да разберем как ще продължи тази вечер протестното шествие. Очевидно ще има още доста обикаляне по улицата на София. Александър Марков за лицето на протеста тази вечер в София. Поглед към случващото се по света сега. Двудневна виртуална среща на върха на G20 започна в Саудитска Арабия. Централна тема – икономическите последици от световната пандемия. Очаква се удължаване на мораториума върху дълга на най-бедните страни. Евросъюзът предлага споразумение за справяне с пандемиите в глобален мащаб и допълнително облегчаване на дълговото бреме. Справяне с глобалната рецесия и възстановяването след пандемията са в центъра на вниманието на лидерите на 20-те най-развити икономики в света. Темата на нашето председателство е да реализираме възможностите на 21 век за всички. Сега най-уязвими са бедните и силно задлъжнели страни в развиващия се свят, посочи ООН. 20-те големи ще удължат мораториума върху дълга им до средата на следващата година. Евросъюзът предлага инвестиране на 4,5 милиарда долара като помощ за закупуване на ваксини. За равен и справедлив достъп до всяка ваксина се обявиха редица лидери, които акцентираха и върху необходимостта от общи действия пред глобалния проблем. Международен договор за действията при пандемии ще помогне за по-бърз и по-координиран глобален отговор. Русия изрази готовност да предостави своите ваксини на всички нуждаещи се страни и посочи като най-голям риск за света масовата безработица и ръста на бедността. Нашата обща цел е да сформираме портфейл от ваксини и да осигурим надеждна защита на цялото население на планетата. В случай като този конкуренцията може да е неизбежна, но трябва да се ръководим преди всичко от хуманитарни съображения. Евросъюзът настоява и за продължаване на реформите в Световната търговска организация на фона на предстоящото слизане от власт на Доналд Тръмп, който предпочита двустранни търговски споразумения. Очакват се и по-концентрирани усилия на G20 в борбата с климатичните промени. Евросъюзът ще настоява G20 да изготви общи стандарти за признаване на зелени инвестиции с цел привличане на частни капитали. Самият съюз планира такива стандарти от 2022. Броят на заразените с COVID-19 в източноевропейския регион надхвърли 5 милиона, най-много на Стария континент. Това съобщава Reuters. Регионът включва Беларус, България, Чехия, Унгария, Полша, Молдова, Румъния, Русия, Словакия и Украина. Миналата седмица източна Европа се съобщава средно за 82 000 новозаразени на ден при 1500 починали. В цяла Европа заразените вече са над 15 милиона, най-много от всички краища на планетата.
Русия надхвърли прага от 2 милиона болни. Полша отваря търговските центрове от другата събота, но училищата ще останат празни до 24 декември. В Турция отнес е в сила забрана за излизане през двата почивни дни след 20 часа. От вторник заведенията и търговските центрове в Сърбия ще работят само до 18 часа. Само ден след като коледния базар пред Народния театър отвори врати, общинските власти трябваше да решават дали да го затворят, след като още с нощи противоепидемичните мерки там бяха нарушени. В предаването денят започва с Георги Любенов, кметът Йорданка Фандъкова предупреди, че при нарушения базарът веднага ще бъде затворен. Репортажът е на Зоя Велинова. През целия ден три екипа на дирекция аварийна помощ и превенция към столичната община проверяваха дали се изпълняват задължителните противоепидемични мерки, за да работи базара. Трябва да се носи задължително маска дори тук на базара на открито. Не трябва да има струпване, не трябва да се събира да консумират храни и напитки. Трябва да спазват дистанцията и трябва да спазват еднопосочното движение, вход и изход. Въпреки ограничителните мерки в условията на пандемия, днес тук на немския базар в центъра на столицата на площад Баденберг има много хора. Дошли са не само да разгледат, но и да си купят храна за вкъщи. Според инспекторите най-трудно изпълнимата мярка е да няма събиране на групи. По традиция идват развеселени компании да пинат по вино и да хапнат вурчета заедно. В ефира на БНТ днес кметът Фандъкова каза, че за да не се събират хора са премахнали дори и нагряващите лампи. Предупредихме и проверяваме, че при неспазване на тези мерки те ще бъдат затворени. Вече един от пазарите е отложен, от базарите, от коледните базари, т.е. на площад Славейков няма да има коледен базар. Търговците, а и повечето посетители приемаха и спазваха наложените мерки. Гледаме да имат разстояние, нали, клиентите и ние да си дезинфекцираме често. Сменяме си ръкавиците и така. Маската? Маската, да, и не, я сменяме през 2 или 3 часа. Ами като цяло смятам, да, че е по-различно тази година, но по-добре да го има в този му вид, отколкото да нямаме никакво коледно настроение. Аз купих бижалка. Супер! И какво още искаш друго? Шоколадчета. На 1 декември ще бъде открит и втори коледен базар в столицата в градинката пред НДК. Според организаторите там е широко и лесно ще се избягва събирането на групи. А шествие в Бургас отбелязаха Деня на християнското семейство. Хората се събраха пред храм Свети Свети Кирил и Методий в Морския град, където беше отслужена литургия. По-късно шествието премина през централните пешеходни улици на Бургас. В проявата се включиха предимно родители, които настояват да се запази традиционното семейство. За 8-ми път България се включва в Европейската нощ на театрите. Тази година мотото на инициативата е «Едно място, което ни събира». За разлика от всички предишни изяви, когато театрите в страната отваряха широко вратите си за посетители, сега пандемията налага събитията да се излъчват предимно в социалните мрежи. Мариела Хубинова от Пловдив включваме с още информация за инициативата. Добър вечер! Здравейте! Драматичен театър Пловдив и БНТ тази година посрещат Европейската нощ на театрите с една съвместна инициатива, наречена «Зад кулисите». През целия ден на фейсбук страниците на театъра и на БНТ Пловдив, почитателите на изкуството на Наупомена имаха възможност да проследят онлайн част от събитията, част от постановките, по които са работили актьорите от пловдивската трупа. Обичайно в годините назад, на този ден, 21 ноември, Европейската нощ на театрите, тук тази емблематична за нашия град сграда винаги е била пълна с много хора. Те са били на сцената, зад кулисите, също така в гримьорните. Тази Европейска нощ на театрите остава по-тиха, затова обаче се погрижи екипа на телевизионния център в Пловдив със своите документални филми, част от които са посветени на постановките Крал Лир, Одисей, Сестри Палавееви, и всъщност зрителите имаха възможност да видят работния процес, да видят как се правят декорите, как се изработват костюмите, да почувстват актьорите и тяхната игра. Тази година посланици на събитието в цялата страна бяха едни от най-любимите и обичани български творци. Режисьорите Явор Гърдев, Стайко Мурджев, драматургът Александър Секулов, актьорите Владо Пенев, Юлиан Вергов, Владо Карамазов, Константин Еленков, Одисей и, разбира се, много, много други.
Благодарим, Мария Хубинова, за репортерските свидетелства от Пловдив. Прекрасни представления на Пловдивския театър, дано скоро срещнат отново своята публика. Босненската група Добиоза Колектив гостува в новия брой на подкаста на БНТ «Американската мечта». Неговите автори Биляна Бонева и Милена Танасов разговаряха за музиката като спасение по време на война и по време на пандемия с един от основателите на бандата Брано Якубович. А зимата все повече напомня за себе си. В София днес след обед вече прехвърча първия сняг. На прохода Петрохан още сутринта беше снежно. На места там е наваляло около 3-4 см и натрупването започва от монтанското село Бързия. Снеговалежът беше силен и в следобедните часове, но пътят през прохода се почиства и опесъчава и проблеми за шофьорите няма. За утре синоптиците очакват повече слънчеви часове. Подробностите в прогнозата за времето, която днес представя Владимир Ковачев. Добър вечер, Влади. Добър вечер. Колеги, оправдаха се очакванията за превалявания днес, предимно от дъжд в планинските райони и в предбалкана от сняг. Ето и една снежна снимка от язовир Голям Беглик. В близките часове все още на места ще превалява слабо, но след полунощ облачността ще започне да намалява, а за времето утре след малко в прогнозата. Благодаря, Влади. Завършваме с веста за тежка загуба за българското цирково изкуство. Почина доайенът на българската клоунада. Световно известният Борис Янакиев, познат на публиката като Фери младши, на 66 години. Клоунът Фери е син на легендата Фери Янакиев. Получи признание по света, вдъхновител за младите си колеги. Той беше любим приятел на всички артисти и цялото цирково съсловие. Опелото ще се състои на 25 ноември, сряда, от 10:30, пред църквата на Централните Софийски гробища. Поклон пред паметта му. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение и социалните мрежи. Останете сега с новия епизод на предаването Европейци. Довиждане, приятна вечер.